този живот непрекъснато отлагаме. Отлагаме да заобичаме себе си. Ако искаш да спреш да отлагаш, трябва да си отговориш на въпроса какво искам от живота. Отлагаме да сменим работата си. Когато отлагаме, всъщност ние не си спазваме ангажиментите и обещанията, които сме си дали, и автоматично влияе върху нашата увереност. Отлагаме да се забавляваме. Когато отлагаме, ние всъщност започваме да изпитваме съжаление, че не сме го направили. Отлагаме да кажем на някой, че много го обичаме. И това автоматично води до колебания, до несигурност в нас. Тази несигурност ни обесилва. Знам, че всеки един от вас е отложил много важни неща, които трябва да направи в този живот. Отлагам, съжалявам, изпитвам чувство за вина, колебая се, безсилен съм и отлагам отново. Здравейте в мястото, на което ще получите точните отговори как да не отлагате повече. Колкото повече отлагаме, толкова повече ще отлагаме.